Продължаваме с рубриката ни "Магията на числата" и днес ще си говорим за фаталното число 13. Наистина ли той има толкова негативен заряд и защо петък 13 е каръшки ден? Ще ни каже нумерологът Милена Иванова-Ея. Милена, здравей! Здравей, Криси! Има ли такова нещо? Много често употребяваме петък 13, лош късмет, каръшки ден. В действителност ли е така или всичко е в нашата глава? По-голямата част всичко е в нашата глава. Ако смятаме, че петък 13 е каръшки ден, то той ще бъде такъв. Всъщност, суеверието до голяма степен е вяра в извън естествени, свръхестествени сили. И принципно, аз погледнах в тълковния речник, точното определение за тази дума е празнота. Т.е. празна вяра. Да вярваме в нещо, което на практика не съществува. И все пак, защо така е останало в историята и в съзнанието на хората, че петък 13 е фатален? И има ли нещо фатално в самото число 13 от нумерологична гледна точка? Историята за петък 13 тръгва още от Тайната вечеря, на която са били събрани 12-те апостоли, заедно с Исус Христос, на която 12-тият всъщност, Юда, идва последен и съответно след това един от тях е умрял, той извършил своето предателство и на тази тайна вечеря той разсипва солницата. И всъщност поверието и за солта идва точно от тайната вечеря. В общи линии числото 13 наистина е кармично число, но то не е основна причина за това да ни се случват само лоши неща на петък 13. 13 е портал между земният и невидимия свят, т.е. божественото, това, което ние не виждаме, защото Бог живее в 13-то измерение. И всъщност 13 тук в материалния свят не работи по същият начин, така както работи в божественият свят. Тъй като редуцирано до едноцифрено число, то дава 4. Четворката винаги е свързана с пречистване. 13 го смятат и като числото на смъртта. Но аз мога да кажа, че то има и много положителни качества. Стига човек да знае как да ги използва тези качества. Ето, това е любопитното. Хареса ми да има позитивни неща в 13 число. Да, разбира се, всяко едно число има и позитивни и негативни качества. И всъщност хората и нумеролозите още векове назад, които са знали и са познавали числата, всъщност знаят, че в него има скрита сила. И стига да знаем как да я използваме, така можем да имаме доста добър ефект в живота си. Всъщност 13 е духовно число. То е числото на промяната. В земният и материалният свят 13 се води за нехармонично число, тъй като в него липсва двойката. Всъщност до числото 12 имаме по-голяма хармония и самото число 12 е най-хармоничното, тъй като имаме единица, двойка, редуцирано до едноцифрено прави тройка. И сега, за да разберат зрителите, ще я разкажа набързо една малка история. Всъщност, откъде се е появило наименованието Трикрако столче. То е свързано с появата на света и човека, също така и числата. Човека, когато се е създал на земята, първо е поставил една пръчка, за да се отбележи като такъв. След това е поставил още една пръчка, която е била равна на числото 2 и тя е символ на жената. И всъщност тези две пръчки ги обединява под формата на връх и се получава една палатка. И поставя за основа трета пръчка, т.е. получаваме един триъгълник, която трета пръчка се изобразява с детето. Тоест, имаме определени посято семе, определени действия и накрая получаваме определен резултат. Така че в този смисъл и числото 12 се води за много хубаво положително число и също така тройката, защото това е свързано с Бог. И Светата Троица.
Отец, Син и Светия Дух. И всъщност за това и тройката е късметлийско число, а пък причината 13 да се смята за небалансирано и нехармонично число е, защото тази хармония се нарушава. Тогава означава ли, че 12, да речем, е една добра дата за стартиране на семейство, за подписване на брак, за планирано секцио, например, или това вече се определя с индивидуална нумерологична прогноза? Това трябва да се определи спрямо рождената нумерологична карта на всеки един човек, защото може да имаме дата 12, но ако геометрията и пътят на живота на тази дата не са подходящи, съответно не можем да изхождаме само от това, че датата е 13. Нали, в нумерологията се взимат предвид изключително много неща, за да можем да изберем най-подходящо и благоприятно нещо за нас. Добре, хайде пак да се върнем на петък 13, защото ни предстои. Предполагам, много хора очакват да чуят от теб какво да направят, така че да хармонизират деня. Въобще в нашите сили ли е да противодействаме на негативния ден? Да. Аз конкретни съвети няма да давам, но това, което искам да кажа на хората, че най-важното нещо е намерението. А ако те вложат едно добро намерение, естествено, че техният ден ще бъде добър. А ако някой реши, че изключително много не му върви или че ще му се случват лоши неща, то твърде вероятно е да привлече тези неща. Петък 13, тази седмица е изключително хубав ден. Ето, това нещо много странно предвид. Да, много добра геометрия, при път на живота 6. Това е ден за радост, любов, творчество, забавление, страстите ще се разгорещат, има възможност за много добри пътувания, също така да израснем духовно, да се грижим за своето развитие. Така че само заради това, че е петък 13, нали, няма смисъл да си създаваме някакви негативни емоции или пък да се страхуваме от нещо. Суеверието е вяра, но погрешна вяра. И то се е сформирало на база на това, че в началото първите хора не са знаели как да си обясняват живота. И на практика, когато едно нещо няма как да го обясним, ние влагаме намерението си или емоцията си в определено събитие и определен предмет. Има ли други фатални цифри, фатални числа и въобще могат ли да бъдат те обобщени за всички хора или отново има такива индивидуални критични дати за всеки един човек? Аз не искам да говоря за числата като за фатални. Всяко едно число има и положителен аспект, и отрицателен аспект. В нумерологията обаче кармични числа се водят наистина 13, 16, 17 и 19. И всъщност хора, които са родени на тази дата, имат така значително по-трудна съдба. Тоест, те са дошли на тази земя, за да балансират някакъв тип карма и определено трудностите в живота са им повече. Но както казах, монетата винаги има две страни, така че в тези числа също има и положителна страна. А какво би посъветвала хората, които са родени на тези дати, които ти изброи, как да улеснят живота си, как да преминават по-лесно през предизвикателствата? Може ли въобще нумерологията да даде насока и така позитивни съвети за един по-добър живот на тези хора? Да, може да даде и най-важното за тези хора, и не само за тях, за всички хора, е да знаят своето предназначение. Нумерологията е един от методите, с който ние можем да опознаем на по-дълбоко ниво себе си, да разберем много повече за душата, за мисията и в сегашно текущо прераждане, за това каква е била преди това. И всъщност това може да ни даде така една отправна точка, живота да ни стане малко по-лесен, защото следвайки пътя, приемайки нещата, как да ви кажа, човек се успокоява, получава едно смирение и така в общи линии нещата се подреждат. Но в никакъв случай не трябва да бъдем фатални и на 100% да казваме
след като един човек е роден на 13 или на 16-та дата, то непременно, изключително и само ще му се случват негативни неща. Добре, ти казваш, че настройката е много важна, но аз знам за хора, които си взимат отпуска на петък 13, затварят се в къщи от гледна точка на това да не са изложени на рискове. Това добър вариант ли е? Или ако нещо е писано да се случи, слагам писано в кавички, говорихме при предишната рубрика за кармата, то винаги ще се случи. Така, на петък 13 по статистика наистина са се случвали недобри събития. Обаче, ако изключим този ден и направим статистика за някои от другите дни, или да вземем дата, да кажем 9, също ще видим, че и на другите дати се случват лоши неща. Просто, понеже нашето съзнание е фиксирано точно върху датата 13 петък, поради това ни прави по-голямо впечатление, когато нещо лошо се случва. Но това, което е най-важно хората да знаят, че всичко, което им се случва, независимо дали е на петък 13 или на някой друг ден, то е свързано изключително и само с неговата съдба и карма. Няма как на петък 13 да ти случи нещо лошо, а ако го нямаш предопределено по съдба или кармично не ти е заложено. Разбирате ли? Двете неща просто се изключват. И както говорихме в предишното предаване за кармата, всичко е причинно-следствена връзка. Така че аз наистина искам да кажа на хората да бъдат малко по-позитивни, особено в сегашния петък, защото деня наистина е изключително благоприятен. Вярваш ли в разни амулети, камъни, които хората носят като талисмани? Може ли това да ни помогне да се защитим? Вярвам в Бог. Това е моята вяра. Преди години наистина съм вярвала, носила съм амулети, талисмани, всякакъв вид друг неща, но това е бил един период от живота ми, когато съм била по-слабо вярваща. Но когато човек прозрее истината, вече нещата се променят. Моята вяра е свързана с Бог. Аз вярвам в Бог, в любовта, в живота, мъдростта и истината. А всъщност как се открива тази любов? Защото всеки един човек по някакъв начин преживява някакви неща, губи себе си, губи връзката с Бог, в който и Бог да вярва, или пък въобще не вярва. Необходимо ли е и може ли човек сам да я разпали тази любов? Това е задължително условие. Няма как нещо да се случи отвън. Тоест, ние самите сме тези, които можем да направим нещо. Можем да извършим промяна със себе си или пък да не я извършим. Всеки от нас има различен път и съответно спрямо готовността на душата, той върви по този път. Така че аз наистина не мога да дам точна рецепта за това колко време ще отнеме на един човек да намери любовта или да изгради своята връзка с Бог, но най-важното е да има желание да го направи. А темпото вече, с което ще върви, нали, е строго индивидуално. За съжаление, хората в днешно време вярват в суеверията. Суеверието пак е различен тип вяра, но както казах, в самия корен на думата суе буквално означава празнота. Празна вяра, безмислена вяра. Вяра в нещо, което на практика не съществува. И макар и хората да не го осъзнават, те имат нужда от вяра. Но не знаят точно в какво да вярват. Загубили са посоката, забравили кои са и поради тази причина стават по-суеверни и вярват в такива събития като счупено огледало, черна котка, нещо, което да им обясни случващото се или да намерят оправдание, за да не поемат отговорност за това, което им се случва. Много често дори влагаме своето желание. Всъщност суеверието, и Юнг го е казал още, нали, аз не откривам топлата вода, че всъщност под повърхността на суеверния човек седи скритото желание. Тоест,
ние да имаме желание нещо хубаво да ни се случи. Но тъй като нямаме силата... и позволяваме страха да ни завладее. Да, точно така. И не поемаме отговорност за собствената си съдба, на нас ни трябва външен фактор, а нещо, което мъничко така да ни подбутне, за да кажем, да, ето така ще стане. Например, страх вие да преминете на червено. Ами по-добре, че ни е страх. Да, да кажем. Или пък, хайде, страх ви да преминете на зелено. Но докато чакате светофара да се смени, поглеждате долу и виждате една монета или да кажем 4-листна детелина. Откъсвате и казвате, значи всичко ще бъде наред. И докато пресичам, няма да ми се случи нищо. И тогава вече усмихнато, уверено, тръгвате и пресичате без изобщо да ви интересува червено ли или е зелено. Така е. Да. Ми се струва, че първата предпоставка всъщност за един хармоничен живот е вярата в самия теб. И оттам нататък уповаване на външни неща. Еленка, аз ти благодаря за днешната рубрика.